на кафе, Стефан Шарлопов, неговата съпруга Бояна и децата им Ева, Бояна, Стефани и Георги. Сядайте! Добре ми дошли! Труд, постоянство, амбиция и позитивизъм е основата. Това ли е формулата? Това е. Пак я повтори, белки ме чуят повече хора. Постоянство, амбиция и позитивизъм. Мога да споря с всеки, който иска нека да спори с мен, дали това не е формулата на успеха. И тя задължително почва с труд, на което ги уча всички. Ако не се трудиш, никакъв шанс нямаш. Може да спечелиш от тото веднъж или два пъти, но до там. Карали ви да правите някакви неща вкъщи? Имате ли си някакви задължения или не са разпределени като задължения, когато има нещо да се прави? Нямаме си задължения, обаче той ни е научи от малки. Ние си продължаваме, помагаме на мама за малките, чистим си стаите сами. Кой слага масата и кой вдига? Да, ние си слагаме масата. Едната слага, другата вдига. Да. Какво сте го измислили с малките и с тая разлика? Тогава те имат по 2 лева на ден за голямата. 2 лева на ден. С учениците ти с какви пари разполагат? Тя да кажа, аз не знам. Малко повече. Колко повече, бе, татко? Не знам точно. Примерно около 20 лева. Ти с 2, те с 20. При мен 2 ми стигат, аз си спестявам. А ти 20 спестяваш? Разбавай се. Задължително финанси, знаеш, не се отказвай. Бояна, коя е най-дълновидната, най-амбициозната от трите? Коя си мислиш, че много наясно ще си следва целите, такава последователна? Ами, смятам, че Стефани, ако си повярва, ще може да се справи с всичко, каквото реши, че иска да прави. Бояна пък е много дисциплинирана и тя нямаме проблеми с я да учи, никога не сме и казвали, нали, прави. Пък Евчето се е доказала вече и мисля, че... Тя вече е стар еврейн. Да. Те ме наричат Чичо Скручмен. Да. Гала, може ли представи? Да. Аз си поисквам да ми даде пари. Моите пари, Гала. Така. Половин минута има мълчание от среща. Тя мисли. Виждаш? Браво. Знаеш, дъще, уважавам това в тебе, но... Все пак, не ме карай да чакам повече от 3 секунди на слушалката, защото ми даваш моите пари, моите дете. От тогава нещата са различни. Щях да кажа, ти с те ограничения да не ги направиш стиснати сега. Много е важно. Не е, Гала, не е въпросът да си стиснат, а въпросът е да знаеш, че не можеш да харчиш повече, отколкото печелиш. Не всички хора, които имат 2 лева в джоба и са направили нещо, което можеш да видиш и да пипнеш, са мошенници и крадци. Аз познавам стотици хора, българи, няма да споменаваме нас да не правя реклама и да ни се карат, които са хора, които дават хляб на хиляди хора, които имат сериозен бизнес, които възпитават децата си по този начин, които не правят излишни разходи. Слава Богу, има надежда, както се казва. Аз други не комуникирам. Така че, разбира се, за вашите зрители, аз не съм ангел, но не съм престъпник. Ще ги гледаме стъжените и ще им се радваме още дълго време и пожелавам следващи сезони. Сега малко за жените в живота. И животът е събрал с най-хубавата жена. След малко ще ми кажеш как, но си срещал и други красавици в живота си. Една световно известна като Ева Херцигова. Я ми кажи, що за птица е? Страшен пич. Много земен човек. Няма толкова земен човек. Въобще не мога да кажеш, че е звезда, нали, от световна класа. Това е... Личите си. Ти си по-красив, разбира се. Аз така мисля. Ева е марка. Марка точно така, да. Първо е много висока. Изключително. По-висока от мене. С една глава. Но е марка. Но толкова, аз също бях шокиран, че тази красавица е толкова земен човек, колкото нямаш представа. Живота ме е събирал наистина с много красавици. Но мен не ме интересува само външната обвивка. Това не е шоколад. Това е друго. Мен ме интересува... Трябва да го ползваш по-дълго време. Опция е, че Бояна е доста хубава. Опция е, че след като е родила 4 деца, пак е запазила това име. Просто е фантастична. Бояна, покрай работата се запознавате, нали? Да, аз никога не съм го крила. Бях микробиолог в една от фабриките
на Стефан и така... И ставаш мис в тая фабрика сега, да. Нека кажем истина. Това беше между другото, да. Да, ма там... Да, да, и той така ме и забеляза най-вероятно, да, той ще каже. Как да не забележиш? Да. Погледния, като те погледна, може ли да откъснеш поглед и да не забележиш? Дълбоки си ни очи, това ми направи впечатление. И какво се случи? Разкажи ми, има една първа среща, която леко може да бъде наречена провал, защото ти не си отронила дума. Тотален провал. Да, мъжа ми не спря да говори в този момент. Аз като съм притеснена и спирам да говоря и нормална реакция може би, но... Прекалено много си спряла. Да, прекалено много въобще. Нямаше и дума от мене. Нито си говорила, нито си яла. Да, нищо. Да. Беше ужас. Да. Но после направихме още една среща и там вече се отпуснахме. Видяхме, че мислим на едни вълни. Очевидно той те впечатли още на първата, за да поискаш да се видиш след това отново. Ами той поиска, да. Не знам какво съм го впечатлила с моите рибички. Днеска не съм доволен от това, което си. Момиче, говори ли, знае ли, може ли? Гала, аз бях достатъчно притеснен. Защо се виждам пак с нея? Нещо, това не е типично за мен. Аз нямам от кого се притеснявам. Но бях притеснен. Не се получи. Аз разбирам какво става. Не. Но на втората ни среща нещата станаха други. Говорихме спокойно. Тя почна да се отпуска. Вероятно, аз съм бил леко блокирал също. Защото виждах различен тип жена. Това не е от онези жени, които взимаш за малко до себе си и... Изяждаш шоколада и хвърляш опаковката. Това е нещо по-различно. Така мислих. Така и стана. И може би от тук идваше лекото притеснение в мен. Добре е, че и при нея изчезна, и при мен изчезна. Но как най-добре? Погледни колко добри резултати има. Да. На бял свят. Ева, когато се появи нова жена в живота на баща ти, ти си била вече... В пубертета горе-долу. В много сложна възраст, а пък и първата ти сестричка. Как прие нещата? Ревнуваш ли? Криво ли ти беше? О, не, аз по принцип не съм ревнива. Аз винаги съм искала майка и баща ми да бъдат щастливи, седно с кой. Дали е Драгана Петкана, мен ми е ясно, че нито баща ми ще остане сам. За него със сигурност, за майка ми тя е малко друг случай. Но пък в случая Бояна просто аз съм щастлива, че е тя. Защото особено сега, като гледам това положението, просто ще се чудим къде да я возим, какво да я правим, ако е някоя друга. Така че, нали, аз я харесах, аз веднага я харесах. Да, той ни остави веднага... двете сами. Да. Първата среща беше много странно. Веднага я направи ни среща и ние двете сами. Това е най-добрия начин. Аз така замлъкнах, нали? Ти добре, че беше така. Ти пак и млъкнах. Аз пак млъкнах. Ти първа среща мърваш, очевидно. Не я остави сама по първи срещи. Да се научи, бе, Гала. Защо трябва аз взема без това? Да, и тя толкова, аз съм Ева, така много беше френдли, да, страхотно. И вървяха нещата много добре. Не казвам, че не сме имали търкания в тези години, които винаги са били в следствие на трети-четвърти хора, които са се намесвали между нас двете. А и малко сложна възраст. Ама ние сме жени, ние това си говорим. Сложна възраст. Случва се по-женски да се сбутаме някъде, но ние се оправяме. Няма проблеми. Това е нормално. Аз нямам забележки към вас. И това е най-доброто. Аз към никой нямам забележки, ти кажа. Просто сте страхотни. Наистина го казвам с най-чистото си чувство. Чакай, нещо много интересно има тук, което ти обаче не ми каза и не знам дали е вярна информацията ми, че още от момиче си представила по някакъв начин този живот. Тази къща, дори кучето, което имало Стефан, си представила. И когато си отишла в тая къща, си видяла представата си. Първо, винаги съм смятала, че на мене ще ми се случи нещо различно от на другите. Винаги съм го свързвала с любовта, не с парите. Смятала съм, че ще бъда обичана и аз ще обичам. Слава Богу, това ми се сбъдна, нали, с годините. Другото, което е, аз винаги съм си визуализирала как искам да изглежда живота ми. И много бях шокирана, защото тогава не съм чела тези книги, които сега чета и си обяснявам някои неща с визуализацията. Всъщност аз подсъзнателно съм предизвикала всичко това, което в по-късен етап ми се случва. Представах си къщата, представах си, че до къщата има река, представах си кучето Чао-Чао, което да ми бъде част от
от семейството и заживявайки заедно, т.е. Стефан в момента, в който ме заведе в неговата къща и Ева беше причината да остана да живея заедно да живеем всички. Аз исках, да, тя много искаше. Аз исках да... защото то да се получи смешно. Извинявай, че те прекъсвам. Баща ми е влюбен. Ми, да. И в един момент аз се озовах сама в къщи с баба ми и дядо ми. Баща ми е влюбен. Аз харесах Бояна. Викам, добре, да съберете се, поне да не се да с баба и дядо. Да, да, да сме заедно. И сега може смешно да звучи, ама така беше. Да, и аз много се радвам, че така се случиха нещата. Смисъл да бъдем. Какви разногласия имате обикновено? С кой се съвете? Аз с мъжа. Ами, основно разногласията са ни от време на време за децата. Така си мисля, защото най-често се случва. Да. Жената е по-майка, по-някак си искали... Той беше против и тези 2 лева, нали, за които коментирахме по-рано. Но си край сега, извинявам, наистина си край. Издействах, нали? Това значи ли, че не обичам? Отстъпил си, добре. Не, не отстъпих ли? Отстъпих. Да, отстъпил за 2 лева. Тя още не получава 2 лева. Да, тя още е. Тя е малка, не бързай. На края на годината, като видим успеха, ще стане ясно. О, милата. Примерно за... И други житейски неща с Ева, които са се случвали, съм смятала, че тя трябва примерно да има по-рано кола, хубава, апартамент, нали, в определен квартал и така. Тогава, нали, сме спорили. Да. Тя е по... Те са много интересни. Баща ми е строго справедлив, тя е типична жена, нали? Помекотява, нали? Вихай, по-ларше, така ще ти го кажа. Стръпотия. Карам, не, викам, но това е за 5 минути. Децата знаят, след 5 минути мама е друга, нали? Избухвам. На технологиите, компютри, телефони, да са постоянно с тях, да се занимават постоянно. Защо? Гала, с такова поколение, не мога зомбира да избягам. Зомбират се хората, бе. Не си го, аз също не обичам, но те питам аз ти защо. Аз умишлено не работя с компютър, защото съм много любопитен. И като вляза в интернет, знам какво ще е. Едно следващо, трето, пето и най-накрая ме няма. Креативността изчезва. Но това мога да си го позволя, защото имам секретарки, имам хора, имам принтери, навсякъде ми разпечатват каквото ми трябва и аз си го виждам и си продължавам. За тях обаче съм убеден, че ми трябва да бъдат крайни. Защото крайността, представи си, огледай се, ще видиш, седнали на маса, семейството, чатъра, путъра, тук с телефоните, третия сезон, това какво е, бе? И няма комуникация между децата. Седнали 10 деца и всеки взел и нещо прави, това е ужасно. Не им забранявам. Да. Но просто казвам, имайте мярка. Да. Защото ако нямате мярка, отидат в реката. И те знаят, че аз ще го направя. Да, правил го е. На мен ми хвърли едно тамагочи в реката. На времето. Предупреждавам, казвам, обяснявам. След това се стига до конкретно действие. Това е хубаво за тях. Защо трябва да изчакам, за да бъда добрия татко? В кавички. Да, да, да. Нали така? Какво значи добрия татко? Така. Този, който разрешава всичко, или този, който ги обича и им казва... И като богатия и бедния, сигурно добри и лоши. Ще ми дадеш книги. Моля, ще ти дам тази книга. Да. Добре, правите, Бояна, то не мога да се каже 3 сватби, но на 3 пъти се жените, така да се каже. Въпреки, че точно преди това носиш тази фамилия. Да, да. Защо така го направихте? Що не събрахте приятели, наведнъж да се ожените? Ти си имаш църква специална, в която се случват важните събития на семейството ви. Истината е, че ние бяхме и двамата много против брака. И може би това беше причината толкова време и да не встъпим в брак, нали. Първоначално той по-скоро може да разкаже в момента, в който той решава, че иска да се ожени за мене. Разказвал на нашия кум колко много ме обича и нашия кум казал ми, добре, де, защо не се ожени за нея? И той се замислил си, казал ми, да, бе, що пък да не се ожени? Ами тя дали ще приеме, нали, му въпрос, защото бях наистина много против, тъй като моите родители са разведени, още аз съм била много малка. И
дойде да ме подпитва, ще се жена ако ти предложа. Да. Да. Като не се отказал бързо да подпишем, пък по-шо ми ще дойде. Той ми предложи на 31 декември и вика на 1 в 6 часа е сватбата. Викам, ба как? Сериозно ли? Да, бе, следващия църковен, да. При нас всичко обратно вече. Аз бременна бях със Стефани. Тя беше бременна със Стефани. А Боянка беше на 2-3 годинки. Така ли беше? Така беше. Да. Гала, при нас всичко е обратно. След една година отново прибира се вкъщи, вижда елхата украсена, ноември месец беше и казва, жена ще се женим. Ама викам, нали се женим? Не стига вече. Не, дал съм дума на попа, че не е законно, нали, да, ако да, нямаш граждански. И всъщност на 27 декември, една година по-късно, беше граждански брак. Как не е законно, ако нямаш граждански? Аз мисля, че смисления истинския брак е църковния, но добре, той така. Аз също така мисля. И след половин година всъщност се оказа, че никой от нашите приятели не е бил на нашите сватби. И почнаха да се сърдят. Да. И се черпят приятели, са приятели в края на краищата. И след третата сватба... Забъде ли на меден месец? Не. Предстои, значи. То от всеки ден... Еми, не се, аз се чакам с тъй находим на меден месец. Разбира се, бе, Гала, бе. Какъв меден месец? Ние сме си в... как се казва, всяка година имаме по един меден месец и той си е само за нас двамата, което децата знаят и никой нищо не казва. Но ще кажа, че при нас всичко обърнато обратно, Гала. Нейната фамилия беше сменена преди да имаме църковен, граждански брак и какъвто и да е друг брак. Просто запълнах. Влезах в съда и те ме питат, искате ли, ма той е много така доста време. Аз съм бременна в 9-тия месец, нали казват, че в 9-тия месец малко глупяваш. И тя ме пита нещо и аз знам, че в съда трябва да се казва не. А тя ме е попитала, искате ли да си смените фамилията? И аз казвам не. И двамата, които до мен и само ме бутат, кажи да, кажи да. Ами да не се чудят хората, аз да се представям като Бояна Кихайова, някак си не вървеше. И за това всъщност той реши да... Бяхме заедно. Да. Отиваме някъде, какво правим? Шарлопов и какво правим? И Бояна. Кихайова. Нещо не ставаше. И аз реших, че ще постъпя иновативно. И постъпих иновативно. Леко незаконно. Всичко беше законно. Как леко? Да. Абсолютно в името на народа е сменена твоята фамилия. Виж сега, интересно е със теб, но и тя е интересен човек. Не, няма да си скучаете двамата. Еми, ви затова сме заедно, Гала, 15 години. И все едно, аз не мога да повярвам, че 15 години живеем заедно. Да. Аз не мога да повярвам, че родил 4 деца изглежда така. И аз не мога повярвам, но са вкъщи. Това е факт, да. Въпреки, че тук са 3, истината е, че са 4. Ето, Бояна, какво правиш? Какво правиш? Ами, истината е, че генетика при мене. Майка ми изглежда доста добре за годините си. Да, храня се, опитвам се да се храня здравословно. Обичам да съм сред природата, когато тук са малко женски теми от тези деца ти досадни, обаче за малко. За малко, дай, кажи. Да, ходя в гората, когато позволява времето. Момичета, вие ходите ли? Обичате ли да се разхождате и въобще нещо? Отделяте ли времето? Да, с малките. Той много обича да ходи. Ходим, правим си пикник, той е първи планинар. Ела си поиграй малко тук, Жоро, ако искаш. Искаш ли много? Се разходиш в студиото. Искаш ли там да си порисуваш нещо? Да, ако искаш. Добре ли си? Айде, айде. Айде, отиде си, момиче, поправи стъпи, оправи. Може ли? Чакай малко. Чакай сега, стой. Стой малко, че си специален. Имаш тук едни микрофони, само ето така да ги сложа. И ти ходиш по тези разходки. Излизате ли заедно? Да, разбира се. Обожаваме да ходим. Чакай сега, че не мога да ти кажа много сложна тая работа. Колеги, Жорка. Я да видя. Жорка, така е. Отиваш. И да падне нищо, сложи си го в джоба. Умната тате. Да ходиш ли по разходки? Да, разбира. Много обичам да ходя. Много. Това е едно от нашето и хобито. Остава ли ти време въобще на теб, защото Бояна с този външен вид и жена сигурно полага и грижи за себе си. Остава ли ти време да се поглезиш? Имам предвид такива глезоти, като да влезеш в зала, да поспортуваш, да ти направят масажи, да отдъхнеш по такъв начин, малко да загубиш време, просто нищо да не правиш, да помързелуваш или... Виж, искам да ти кажа, че аз съм много организиран човек, но при мен мотивацията е задължителният момент. Ако аз имам спокойствие в главата си, имам мотивация за всичко и си нареждам програмата перфектно. Ако имам някакъв тежък бизнес проект, който ми блокира съзнанието... Нищо друго няма. Нищо друго няма. Имало е случаи, в които Бояна ми е казвала вкъщи, абе,
Любов моя, ти ме подмина сутринта, не ми каза добро утро. Като шкаф. Аз казах, верно ли? Тя казва, да, сутринта ме подмина като шкаф. И аз казах, извинявай, но в този момент сигурно разбираш, че съм концентриран в друго нещо. С Гала, когато съм концентриран в някакъв бизнес проект, за мен не съществува нищо друго. Тогава няма спорт, няма този релакс, за който говориш. Дори семейството ми леко страда, защото аз ставам малко отнесен. Тъй като всичко ми е в главата. Главата ми работи като компютър. Мислиш за банки, за финанси, за доставки, за изпълнение, за продажби. За какво ли не мислиш? И това нещо, ако почнеш да се разконцентрираш, може да сбъркаш. Созопол вече е мястото, което ти дава много въздух, много енергия, страшно, много сили да се... Защо толкова харесваш? Чек си казал, че искаш да остарееш там. Да. Гала, аз първо съм родом от Бургас. Второ, там съм израснал. Когато казах, че няма никога да инвестирам в нашето Черноморие заради определени причини. Слънчев бряг, Влас, малко презастроиха момчета. Никога отново ти изигра шега. Никога ми изигра шега. Точно като казах, никога, хоп, Господ ме фърли точно там, където съм израснал. И там се получи един уникален проект. Там е нещо, което не е случайно място, защото още древните траки са знаели. Това е там, в самия парцел има две тракийски светилища. Древните са имали шамани много по-добри от нашите. А там енергията е уникална. Това е следствие на факта, че под проекта се намират тектоничните плочи, между които се образува електромагнитно поле. Това електромагнитно поле отива на повърхността на Земята. А там ние стоим върху скали с много високо съдържание на метал. Това са вулканични скали. И именно поради тая причина, заради това електромагнитно поле, което действа и върху нас, зарежда като се едно си бръкнал в контакт. Сериозно, чувствате ли се така? Да, моля ти се. И не само ние. Не само ние. Ще дойдеш, ще видиш, канете. Да видиш за какво става въпрос. Затова векове наред, хиляди години, оттам минават птиците, когато идват към България от Африка и обратно. Точно там. Защото те не се ориентират по друго, а по електромагнитното поле, което е от Земята. Това прави това място феноменално. Затова аз искам да остарея там, защото се чувствам перфектно. Като добавиш ионизацията на въздуха, която е от морето, като добавиш самия йод от водата, като добавиш чистия, брилянтен въздух. И извинявай, какво друго? И като добавиш минералната вода, която излиза от скалите и се лее в морето, извинявай. Това са неща, които са повече от мечта. Да. Добре, сега ви предлагам двамата да станем, да отидем пред видеостената, където ще се свържим с един човек, който също е влюбен в това място и във вас като семейство. Михаил Белчев, ставайте да го видим сега, Мишо. А ето го и там на линия на скайп ни очаква. Страхотна. Мишо, здравей! Здрасти! Драго ми е да те чуя, да те видим. Тук сме с семейство Шарлопови. Ами аз много се радвам, че повода е Шарлопов и неговото семейство и с удоволствие участвам в цялата тази игра. Знам, че е така, Мишо. Аз от теб съм чувала не само заради днешното предаване, много хубави думи за тях. Ами най-хубавите думи, които мога да кажа за едно семейство, е, че съм горд, че познавам такива българи. Как се срещнахте? Как се сближихте? И те са мои приятели. Ние сме се виждали, но епизодично. На времето още, когато той беше собственик на после на водата, помагаше даже на моята съпруга, тя водеше едно предаване в 7 дни с кейкове, с води и така. И по-късно вече на Аполония 2013 година той ни покани, че част от участващите в концерта предната вечер и там показа какво притежава, каква красота. И се стигна до там, от дума на дума, от чаша на чаша, се стигна до там, да, че обеща да ме приема по всяко време на годината, докато съм жив, в една от неговите къщи там. Но аз се страхувам, защото той почти вече няма къщи там. Той са купени. Трябва да остави една оборотна, Мишо, тогава. Да не стане така, че да
увесна като сеирача някой. Ти, тъй като с него си говорихме преди мъничко, че иска да пише книги, най-вероятно това ще е мястото, където ще му се случи след време това нещо, но ти там си започнал да пишеш книгата, която тази година трябва да издадеш за юбилей си, нали така? Аз с 70 годишната ми и готвя книгата, надявам се да излезе. Рождение ми ден, е на 13 август, може би пък да го отпразнувам там. С любезното домакинство на Стефан Шарлоков и неговото семейство. По-леко ли пишеш там? Я кажи, усещаш ли тази енергия, за която те ми разказаха преди мъничко, че се усеща на това място? Енергията има. Има го спокойствието, има красотата, има полъха на един райски кът в България. Като казвам Мишо райски кът в България, обичате много България, въпреки че сте обикалили навсякъде по света, тук в най-красивите местенца си направил, точки, нека кажем, на домове, точки на зареждане, точки въпреки на зареждане. Че имаш и в Германия твое място. Мислили ли сте някога, ти искал ли си, Бояна, защото като слушам той как говори, може би не е искал, но ти искал ли си да живеете някъде в чужбина, да отидете някъде, говорил ли си с него, че може би за децата ще е по-добре? Имаше един период, в който просто може би щеше да се наложи да не живеем повече в България, поне за известен период от време. И бях много стресирана. Мислихме за Виена, но слава Богу, всичко се размина и си останахме в България. Никога не съм си представила да живея извън България. И в онзи период, в който... Да. Очевидно си се чувствал заплашена покрай теб и семейството ти, разбира се. Искаш ли да отидеш или... Никога не съм искал да смена България с каквото и да е. Но немската инвестиция, това е пак за кошничката и за яйцата. Да. Място, където за отрицателно време... За децата не си ли си мислил, че би било по-добре за децата да растат извън България? Да хорят да аргатуват в други страни. Защо? Питай ги тях. Дали обичат България и дали искат да напуснат България. Ще ги питам, те учат и всъщност ти си учил и в чужбина доста, да. Децата учат в френско училище сега. Някога не сте ли мечтали, ти не си ли искал като си учил в чужбина да останеш там или да работиш? Аз не. Не? Аз не. Да, ме ми харесва трудно тук. Заминаваш. А Стефани Бояна, вие не искате ли след време да живеете някъде на друго място по света? Ми, не, да учим ще отидем, обаче да. След това ще се върнем. Стефи, ти ли? Еми, аз не смятам нищо за сега. И ти не смяташ. Мишо, аз знам ти колко също обичаш България. Прекрасният ти син Косио, не мисли ли да отиде някъде по света? Не, не. Не, поне за сега. Но той е възпитан така. Той е човек, който е отрасъл в едно семейство, което тази България обича, милее. Тук са погребали майка ми, баща ми, приятелите ми. Аз не мога да напусна тук така тази държава. А за това обичам Шарлопов и неговото семейство, защото разсъждават нормално като истински българи. Абсолютно. Аз съм много впечатлена, защото естествено, че знам и съм чела много неща за тях семейство им, но сега от такава среща няма как да не се впечатли човек от хора толкова нормални, такива възможности. Моля ти се тази снимка с българските носи. Чакай сега, за тази снимка. Исках точно за това да ги попитам. Ти си празнувал 50 годишния си юбилей като да. Дрес-кода. Да. Нека кажем дрес-код национални. Така, 200 българи и то българи бизнесмени ги облякахме в национални носи. И всички се чувстваха супер щастливи, толкова заредени след рождения ден. Защото когато сложиш една носия, която са носили прабабите ти, някак си се потапяш в онази обстановка и е уникално. Но това е национална, за това е време е парламента да го облечем така. Ами и аз така мисля, че трябва на 3 марта да го направим. Да. Мъжа ми много пъти го е предлагал. Да. Като казваш да го направим ти в хотела си на 3 март, знам в Германия, да. Пускаш български музикант. Целият град уважава България. Пускат националния хим и дигат българско знаме в центъра на града. За това се струва да инвестираш и да се помъчиш. И аз съм за Мишо, ама... Да.
Има и други такива. А някой няма да им отива. Е, някой толкова са се по-американчили и станали не българи, че няма да им отива сигурно, ама да си отиват и те. Там на където... Спора в устата, да. Спора в устата, да, е малко трудно. Абе, Мише, 25 години млада демокрация, да им простим за тези увлечения. Те ще си дойдат на местата. Децата им ще ги накарат да се върнат там, където им е раста. Дано. Аз вярвам. Дано, Мишо, чакаме тази нова книга. Благодаря ти, че се включи. Кажи ми обаче този юбилей сега. На шега подхвърлихме, че може да се случи в Созопол. Планирал ли си нещо наистина? Ема не, в ние можем да си направим домашното тържество. А пък иначе на 21 ноември в зала 1 на НДК аз ще направя юбилейен концерт. Целувам те, благодаря ти, ще дойдеш да разкажеш тогава за него. Аз целувам Стефан и цялото семейство. Бъди здрав! Благодаря ти, Мишо. Много е готин, много... Страхотен, да, и семейството, и сина. О, фантастично пишещ човек. Добре, че сте му дали място, на което да попише още малко от прекрасните си песни. Ами да, той е актив за нация. И трябва да помагаме. От местата, по които сте обикаляли и по които имаш, както ти каза, твоите точки за зареждане, да. Кое е любимото? Беше друг... Боженци. Боженци, ох, много. После добавихме. Ти си жител май на Боженци. Да. И сега си сменям жителството с Созопол. Изобщо при нас всичко е доста странно, но то е истинско. Бояна, ти къде обичаш да ходиш? В България. България наистина в Боженци се зарежда мацки много. Е другото, ново. Да. Място. Да. Боженци просто, още когато бях ученичка, като отидах и... Много ми хареса. Различно нещо е. Да. Българско, малко събрано в едно такова много Брилянт. Здраво, истинско. Много е хубаво. Вие къде обичате да ходите? Обичате ли да пътувате? Знам, с тези пътувания ти каза, че си имате време и само двамата, но и заедно пътувате много често. Къде обичате да ходите? Имате... Не само в България, въобще по света. На кое е най-хубавото място, на което сте били? Дубай. Да, заведоха ни. Преди време, но да се надяваме, че всичко ще е хубаво. Не, ние отидохме преди наводнението, ми заведох нас. И беше страхотно, весело си изкарахме. Да. Беше отбехме на аквапарк. Да, еми не само аквапарк. Където и да е това аквапарк, пак ще живе и бехме. Да кажем, че Дубай е едно място, което трябва да се види. Да, трябва да се види. Да, разбира се. Никак не е лошо. Сега планирали ли сте нещо следващо, което да кажете, че там искате да отидете? Къде искате? Аз не съм... И не, но... Ти си хващаш колата и си отиваш сама. Да. Не, аз, понеже работата ми е свързана с път, аз доста пътувам и вече като видя куфар, предпочитам да го виждам на снимка, не да... но и не съм от типа, които пътуват. Знаеш, че хода, когато... Отиваме семейно, но иначе така не съм от тия много пътуващите. Тя как е по забавленията по пътищата? Тя обича много да пътува. Много, даже си избирате такива едни много дълги дестинации. Австралия, Нова Зеландия е била май последната. Да. Хареса ли ви там? Ами, много спокойно. Спокойни са и двете места, на които бяхме. Зелено, чисто. Хората са едни... Аз се върнах толкова заредено от това място. Абе, трябва да се види. Да, трябва да се види. Света трябва да се обикали и трябва да се види. Така, Георги, ти къде искаш да идете лятото? На морето. На морето? На нашето море или някъде на друго място? На някое далечно море? На нашето. На нашето? Браво, тате. Браво, и аз казвам. Да сте живи и здрави. Изключително ми е приятно, че бяхте при мен днес. Гледам с удоволствие стажантите. Тук растат едни прекрасни млади българи. Да са ви живи и здрави, много да ви радват. Бъди здрава, благодарим ти за поканата. Успехи много. И ти пожелаваме много успехи на те. Благодаря ти. Радваме ти се искрено. Бъди здрава. И аз се радвах искрено днес на срещата ни с господин Шарлопов и семейството му. Утре ще продължим на вълна Звездни стажанти с Албена Вулева, която ще бъде наша гостенка. Освен това е рубриката ни за ранно детско развитие, в която ще разберете защо е толкова важно за децата от 3 до 4 години да правят упражнението Ангели в пясъка. Нашия алпинист веган Атанас Катов, чийто подвиг следим, знаете, че той е веган и иска като веган да постави световен рекорд, покорявайки всичките 8 хилядници на планетата
вече успя с поредния. В подножието на връха на Пурна стоят доста време заради лоши климатични условия. Е, вече покори връха на Пурна и се отправя към следващ връх, така че утре ще се включим директно от Непал, за да си поговорим с него. Сега се включваме директно в новинарското студио, за да си поговорим с Невена. Невена, здравей! Здравей, Гала! В обедните новини днес. Правителство на малцинството или предсрочни избори, политическите совалки след оттеглянето на АБВ продължават. В новините всичко по водещата политическа тема. Срутване в рудник Ураново. Двама миньори са в болница с сериозни наранявания. Говорим за причините за инцидента. Ще ви покажем и паметника на Бузлуджа, такъв какъвто е бил в най-добрите си години. Започваме в 12. Благодаря ти, Невена, и на вас благодаря, че изпихте кафето си днес. Нас чакам ви утре в 9:30.